Всички тези неща, които ти казват, че трябва да спреш да ядеш, аз ги ям. Когато филмовите звезди се подготвят за снимане, нямат време да прекарват по 2 часа на ден в фитнеса. Нито филмовите звезди трябва да спрат въглехидратите, нито аз съм ги спрял, нито всички хора, на които съм помогнал да влязат в форма. Виж, за повечето хора има специфични видове тренировки, които не отнемат повече от 15-20 минути на ден, могат да се правят изцяло вкъщи и най-интересното, тези упражнения не горят мазнини само докато ги правиш, а до 48 часа след това, заради нещо наречено повишена следтренировъчна консумация на кислород. Тоест, можеш да отделиш по 15-20 минути на ден, 2-3 пъти в седмицата и да гориш мазнини 24/7. Докато си почиваш, докато гледаш сериал или докато спиш. Това е безплатното видео, което съм подготвил. Нема само няколко минути да го изгледаш, за да разбереш как да изгориш мазнините и да влезеш в форма. Всичките 3 най-важни стъпки, обяснени по най-лесния начин. Кликни линка отдолу, за да ти покажа тези 3 прости стъпки. По-лесно, отколкото си мислиш.